по-нататък, как да изберете личен лекар? Защо пак ще обърна внимание на още един въпрос? Идвайки при мен за разговор бъдещите родители, ме питат, добре, какви документи да подадем в момента при вас или при колегата, който сме си избрали? Регистрацията на детето при избраният колега става след раждането и след издаване на акта за раждане. Преди това никой не може да регистрира детето, от вас се иска само да проведете един предварителен разговор и да имате уговорка с личният лекар. След като се роди детенцето и след като излезе акта за раждане, вече вие трябва да попълните един формуляр, който се нарича форма за първоначален избор на личен лекар. Тегли се от сайта на Националната здравноосигурителна каса. В този формуляр има паспортната част на детето, паспортната част на родителите. Този формуляр, заедно с обменната карта, която ще ви бъде дадена от родилно отделение и епикризата на детето, вие сте длъжни да занесете на избраният от вас личен лекар. Подчертавам, вие трябва да занесете. Защо? Често ми се е случвало при мен да идват родители, които са се записали при друг колега, т.е. искат да ги наблюдавам аз, примерно след месец-два, и ние установяваме, че детето не фигурира в списъка на пациентската листа. На въпроса ми, защо нали детето не е записано, те отвъд ми ние не знаехме. Мислехме, че автоматично ще се запише детето при вас. Детенцето няма как да се запише при съответният общо практикуващ лекар, без вие да подадете в писмен вид вашето желание. И така, още един въпрос, който често ми се задава в практиката. Често има родители, които не са здравно осигурени, най-малкото поради причина, че не работят в България. При положение, че детето е български гражданин, те казват, добре, защо да го записваме при личен лекар, при положение, че детето не е здравно осигурено. По закон, в Република България децата се осигуряват до 18 годишна възраст от държавата. Тоест, те могат да ползват услугите на здравноосигурителна каса, независимо от здравноосигурителния статут на техните родители. И така, какво прави избраният от вас личен лекар? Личният лекар посещава детето в къщи и тъй като много често ме питат кога, в Националния рамков договор е записано до 24 часа от изписването на новороденото. Много сложен въпрос и много труден за разрешаване понякога. Всеки има различни нужди и потребности. Добре е този момент вие да уточните с избраният от вас лекар преди раждането на детето. Някои колеги са доста натоварени и не могат да осъществят домашно посещение веднага до 24 часа след раждането на детето. Уточнете този момент, за да не се получи така, че вие да имате въпроси, притеснения и да няма на кого да ги зададете. Попитайте, би ли могъл колегата да осъществи това домашно посещение. Понякога се случва така, че да се изпишат примерно 3-4 деца наведнъж и колегата да не може да отреагира веднага в първите 24 часа за домашно посещение. Говорете с него по този въпрос. Още един въпрос, който много често ми задават, било на лекции, било пациенти, дали това първо посещение е платено? Тоест, дали те трябва да заплатят някаква сума на личният лекар? Това посещение е безплатно. Тоест, то се покрива и се заплаща от здравноосигурителна каса на личният лекар. Но, пак искам да вметна скоба, ако вие наистина запишете детето при този колега, може би това е причината, поради която някои колеги предпочитат да им се заплати по установена тарифа на първичното посещение. Имало и при мен случаи, идват родители, които искат да запишат детенцето си
при мене, тъй като не са доволни, например, от първичното посещение на колегата, който е дошъл в къщи. По този начин колегата е отделил минимум час и половина време, за да дойдете да прегледате, колкото и недоволни да сте вие, и в крайна сметка това посещение да е висящо във въздуха. Ако в седмицата се случат 5 такива деца, за никого не е приятно. Така че запомнете, че всъщност това посещение наистина ви се полага безплатно, но ако детето го запишете при колегата, към който сте се насочили. Какво трябва да правите вие? В една от лекциите доктор Пепеланов доста подробно обясни правата и задълженията и на двете страни. И все пак аз ще напомня, че към избраният личен лекар вие трябва да се насочвате при всеки проблем, свързан с детето, независимо здравословен, консултация, изследване, рехабилитация, психоемоционален проблем, който вие не можете да разрешите. Като желателно вие да спазвате дадените от вас, от лекаря, на вас указания. Ако по една или друга причина не сте съгласни с това, което ви е казал лекаря, обсъдете го с него. Споделете това, което мислите, и вземете заедно решение за това, кое е по-правилно. Дали това, което вие мислите, или това, което е споделил колегата. Съответно, наблюдаващият лекар е задължен да ви консултира по всички въпроси. И работейки в частна болница, искам да засегна още един момент, с който много често се сблъсквам в практиката, а именно момента с платената консултация. Една част от родителите предпочитат тяхното дете да се наблюдава на платена консултация. Те се чувстват по-сигурни по този начин. Платената консултация, разбира се, има много удобства, но въпреки това, ако вие сте се спрели на този вариант, е редно да уточните първо дали тя ще се осъществява като абонамент или като единични посещения. Тъй като до навършване на една годишна възраст детето трябва да посещава консултация ежемесечно. Освен това, в тази консултация до една година трябва да се направят на два пъти профилактични изследвания на кръв и урина и съответно едно ехографско изследване на отделителна система. Добре е да уточните пак какво ви предлага тази платена консултация, какво е включено в този пакет или ако са единични посещения, какво допълнително трябва да заплатите като изследване извън този пакет. И нещо, на което искам да обърна специално внимание, платената консултация не изключва необходимостта от личен лекар по здравна каса. На първо място, заради това, че детето може да ползва услугите на здравна каса, особено за по-сериозни проблеми, ако се налага. И на второ място, имунизациите в Република България се правят от личният лекар. Тоест, платената консултация не покрива имунизациите, а те все още в България са задължителни. Не знам дали успях да отговоря на въпросите, които си задавате. Лекцията не е много дълга, няма много какво да си говори, но нещата са важни. Важни са, тъй като в последните месеци, а и особено след като родите, вие нямате време да тичате, да бягате и да обикаляте, за да търсите личен лекар след раждане на детето. Добре е да изясните тези неща предварително. И ако все пак сте се спрели на погрешния човек и по някаква причина не сте доволни от неговите услуги, здравна каса ви дава възможност два пъти в годината да смените личният лекар. А именно това е през месеците юни и декември, където вие бихте могли да смените личният лекар. Ако се касае за педиатър, който ви наблюдава по програмата детско здравеопазване, това може да стане по всяко време на годината с повторно направление от личен лекар, което вие да дадете на съответният колега. Благодаря ви за вниманието. Хубава и спокойна седмица!